Самият Лич пък е бивш стънт дубльор и то на хора като Брад Пит в Fight Club и Троя, на Жан-Клод Ван Дам в някакви измишлотини там и дори по-късно на Мат Деймън в Борн филмите. А след това е и корежисьор и стънт координатор в първия Джон Уик. Да, този филм определено е любовното писмо на Лич към каскадите и хората, които ги правят и снимат. Но е и любовно писмо адресирано към нас, публиката, които обичаме да гледаме кино, което пък е подчертано от препратките и цитатите от други филми, които героите тук използват, за да се надъхат преди някоя силна сцена. Да разгледаме някой от тях. Във филма Райан Гослинг или Колт Сивърс се сваля с героинята на Емили Блънт Джоди Морено, както е и в сериала. Само че в сериала Колт, изигран от големия през 70-те и 80-те Ли Мейджърс, освен че е стънт дубльор, в свободното си време е и ловец на глави. А тука нашия просто си се сваля с гаджето.